mano, eu não tô te olhando. Eu vou chuchar pra mim, só vou me dar olho. Quando tu quero ver não me dá a tua saia. Give me one.
Yeah.
se si va a stire. Zavati vensi, zavati cerca, zavati aja, zavati vjeru.
しもこのまま無茶さを見つけ
Влада, хлопа, не ме це не реза. Жената, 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 не реза, шкава. Мамо, добра и ладно, войната, пачка, пачка, пачка. Полато съм бича, жената черница, чаната тежи. Алба е спари, сика, и няма скука, вече са ме тука, какво ти бука. Що ма тебе ти не тука, и няма скука, вече са ме тука, какво ти бука. Що ма тебе ти не тука, Ой, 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 ой
Ameti baba baba abi bir de baya bayi sen de doğdu baya baya bayi Ameti baba baba abi bir de baya bayi bravo bravo alırım şimdi sana. Yeah.
Thank you.
Tedesco. Thank you.
si robić kąt. Brawo. A ty? O, fajano. Dobre. Unico, fai lì. No, malissimo. Za svatovate, za Venci i Kristina. Dinga mamu, buču kariča bore. Od džava. Za Venci i Kristina. Temlenge rovnja koro, za svatovate. A kada peča veta, veda si njom barvalo. Sasti te peča veke, raka ti te žele. Pahtaj sasti o. Arde mama, komo šero, šukar čaves, kisima. Batai sastimo. I za Perla, za Ispanci des, ovdjes. Собственничката, от негото име.
Са, сума от 100 евро. Първоначално в Дунска от Теленор. Или Виваком. Поздрав за младото семейство. За Невиазен, за Яно, специално. За сестра му, за Вергения. Всички гости, Евран Живи Стави. За неговата сестра, за Венета специално. И за Зетно, за Кольо. Нека да е тук, да не следва схожда тук. Едно море море. Айде, Кольо. Хубав кичек, по желание. Ставаха 200 евро. Поздрав съм за младото семейство, които и двамата много ги обичам. Много ги обичам, знаете. И него също обичам. И мене също обичам. Всички обичам. Но продължават ми чека. В момента от Дери. Още 50, стареха 250 евро. Отново специално за новото семейство. Вкусно. Хайде! Шатуни! Thank you.
продължаваме с тени. Още 100 лева стареха 600 лева българска пара. Отново по-трансвително за младото семейство. За него е баща, за неговата майка. За неговите зетове. И за неговите сестри. И да не забравяме неговите предъщери. И сина му Дилан. За принца. Топът, тичек. И 10 точки за кларнетиста. 10 лева, българска пара, много суха, виж какво става. Домакините Януш и Вергиня, Екир Веге, Едерисе, Девилисе, Товенче Десасте и Шала. Легород Шамо, Дила, Опринца, Екобел са 100. Обаче не съм шал, повече пошкай. Омиле? Омиле. Това е Састе. Сега има хубав кучен. Само че ще бъде и чека. Оня е там. Тежка стъпка. Тежка стъпка. Имам до тежка стъпка. Скоро ме си чека лека стъпка. Ей,
живи и здрави. Така. Има ли още? Не, я още. Има. Така. И в тяхно име златна дребна за булката. 12 грама, леко се знае да си я носи. И 11 грама пръстен за младоженеца на Версаше. Мова марка. Един хубав пичек за Коньо и за Марета, много специално. За малко семейство. За по-суета в Германия.
Който знае немски перфектно. За три месеца само знае да учиме немския. 200 евро от негото име, нека бъде жив и здрав. И 10 лева за мене. Джобър ли сме? Джобър? Също така специално за Елена. Лично. И за малкия Януш. Лично. С един хубав кичек само на брукани. Аз съм брукани. Барабани. Беше от Коню, от Господ повече, няма да си ми снови. Владо и него съпруга Седевка, от тяхно име. Не мога да не се съпроката, защото съм на работа в Германия, а в Испания сега не съм. Берат ягоди, ех те ягоди. 200 евро тяхно име, нека бъде си ми снови. Това ще да ги скрижме, брат. Много си купа. Сведи кичет, друга страна. Моя приятелю, знаеш моето кичет, че си. Ja, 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 ja
ce gură, o gură. Hai, hai, adu-te cu ea. Nu mai e problemă. Hai, mai am ghirec. Ilega. Od baba do rabunkata. Проначал стола. Носка. Я. Уа. Туш. От баба до ярата. Проначал на фласка. Столе. Aka ja istorija Sola čini mi su žinguzina Ali ima i vrkovica Evo bajke Sa milja mama Ila mama rovale Ila mama tu neke Ona ja istorija Sola čini Чана фноска 100 лева. Айде, бабо! Още 100 лева. Бабото баща ти ще напълни кошицата. 200 лева от бабата. Заръща се с 200 лева. Девятка. И сега! Бабо, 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 баба ми е, бабо, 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 бабя ми е, бабо, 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 баба ми е, бабо, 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 суми, сумори, хамлаки, сумори, сумори, сумори. За втората и майка, която я отгледава. Бабо, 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 Айде, свата е! Ком хия! Kako
Красивите, за неговите сватове, който казва, че са най-добри, че го чувства повече от брат, и за новия сват Ангел Бързия. И за принцеса Русица. За внучката й. Thank you.
100 евро. 150 евро от свата. Лева. Почваме в лева 20. 40. 40 лева. 150 евро, 40 лева. 340 лева. И 10 за мене. За младото семейство. За новата булка. За сватовете. За баджанаците. Свате, 340 до сега. Еми на знам, ти си знаеш. Ти си знаеш. Айде по 20, бе! Сладка си, сладка си! От майката на булката. Вергиния, как Вергиния, майката на булката подарява златен пръстен. 10 грама за младоженика. А това е 7. Още един. Два пръстена. Общо двата са 17 грама. Тум прави, не ли? Ако не джаре, сега звъни. Аплодисменти! А те ли имаме? Я сваки рога собрала, ой-де, ой-де, кино.
Също за двамата и Валика, вторите им родители, обичат гадата да поведе хоро с най-красивата, които са ги отгледали от 2 месеца. Thank you.
Thank you.
600 leva. Hajde te ropar. Hajde u parove. Idi ga. Ča, ča, ča. Bando, bando.